Подожди. Пет. 30-10, 3 минус. И 10, 3. В ляв 2 плюс. И ляв 3 плюс. 30. Ляв 3 плюс, внимание, веднага 10, 3 плюс. 50. 10, 3 плюс. В ляв 5 превал направо. 10, 3 плюс. В ляв 5 превал направо. В ляв 4. И 10, 4. 80. 10, 4 плюс. 50. 10, 3 плюс. 40. Ляв 3 минус минус. 40. 10, 4 плюс. В ляв 5 къс. 4 плюс в ляв 5 къс. 80. 10, 4 минус, дълъг, внимание. 30, 10, 3 плюс. 30, 10, 3 плюс. И ляв 3. Внимание. 40. Повтарям, ляв 3, внимание. 40. 10, 3 плюс. Дълъг. И ляв 3 плюс, дълъг, внимание, превал в края. Ляв 3 плюс, дълъг, внимание, превал в края. 40. 10, 4 минус. И 10, 4 плюс. 10, 4 минус. И 10, 4 плюс, дълъг. 30, ляв 4 на превал. 30, 10, 3 плюс, внимание. 3 плюс, внимание, 100. Ляв 6. 100. Ляв 4 минус, превал 5 в края. В ляв 4 плюс. Ляв 4 минус, превал 5 в края. В ляв 4 плюс. 40. 10, 1, ръчна. 10, 1, ръчна. 80. Ляв 6. 70. 4 минус. 50. Ляв 6 вътре, превал и ляв 4. Ляв 6 вътре, превал и ляв 4. 50. Спираш за 10 едно. 10 едно. 30 на S. 10, 4. 30, 10, 3 плюс. 60. 10, 4 плюс. Веднага ляв 4 плюс. Внимание. В ляв 3 плюс. Дълъг затваря. 3 плюс, дълъг затваря. 20, 10, 3. В ляв 3 плюс. 10, 3. В ляв 3 плюс. И ляв 4. Внимание. 120. 10, 3 плюс, не вътре. 40, спираш за 10, 2. 10, 3 плюс, не вътре. 40, спираш за 10, 2. 30. Ляв 4 дълъг затваря, спираш веднага 10, 2 плюс дълъг. Веднага 10, 2 плюс дълъг. 30. Ляв 4, 44 минус. 50. Ляв 44 минус. 50. Ляв 4 двоен. И ляв 4 плюс. 4 двоен и ляв 4 плюс. 120 на S. Ляв 4, внимание. И ляв 4 плюс. Превал 30, спираш за 10, 1.
и ляв 4 плюс, превал 30, спираш за 10-1. И 10-4, 30, 10-2 плюс, 50, ляв 2 плюс дълъг, 30, повтарям ляв 2 плюс дълъг, 30, 10-3 дълъг, 40, 10-3 внимание, 3 дълъг, 40, 10-3 внимание, 40, 10-3 плюс, 50, 10-3 плюс, 50, ляв 3 минус, 40, 10-4, ляв 3 минус, 40, 10-4 минус, внимание, 150, превал 100, четири дълъг затваря, веднага ляв 2 плюс, 4 дълъг затваря, веднага ляв 2 плюс дълъг, внимание, 100, 10-2 плюс затваря, 2 плюс затваря, 40 финал,